Какво ти са? Какво ти са? Аре, Дидо. Жив ли си, бе? Най-мизерният пиняк на всички времена. Кефирите тази маска. Маска да целунеш, Дидо. Кефирите тази маска, Дидо. Успешно бягам. Добре. Дидо, аз повръщам се с това някакви хора. Само ти повръщаш, бе. Как само мога да Аз от 120 кг почвам там и музика. да дай вика 100 Да, още малко като се напиеш на 150. се приближава все повече към реалността. Тежка ли те главата? Много. Не, бе, ще обържа. Само да си спокойно тук и да кажа, че се прибира това. Я хвани си ръцете така. Аз така и като искам и Добре. Колко съм? Помня да седна. Искаш ли? Аз ще седна, какво ми правиш? Дидо, абсолютно нищо не го правиш. Мога да усеш колко. Защото ще усеш от да не как. Какво толкова възможно? Децата съм от 5-ти клас. Май, класен, да готвим фактори. Куката на сладките не е страшно. Стига си яла, Искам да направиш едно изявление към Димитри. Стига, Добре, кажи ми, искам да кажеш нещо, което винаги си искал да кажеш на Топлово. пред теб няма го кажа, защото ти ще го използваш срещу мен. Няма е това да запушвам ушите. Срещу мен. И кой ти? Ой. И какво му снимаш, бе? Аз мога да се... Добре, направи сега някаква... Искам да направиш някаква фигура, дето и балерината не може да направи. Някакво съчетание. О, не, това не го прави, това не го прави. Това не го прави. Това не го прави. Аз не научи.
Давай. Що, с кимбето е много тежко ли, бе? С кимбето е много тежко, и така държиш баланс. Ой! Абе, какво го направихме това момче, бе? Мене ще се знаме с тази книга, бе, тръпни ма. Да, ще мога да ти утре си. Ой! Аз ще я зараста. Какво го направихме това момче, бе? Не, ти ще бъдеш това.